Двата най-големи синдиката в Гърция започват 24-часова национална стачка в знак на протест срещу мерките за строги икономии на правителството. Кабинетът си затваря очите за разрушителните за гръцкото общество последици от третия меморандум с кредиторите, които той подписа и реализира с религиозен фанатизъм, се казва в заявление на Общата конфедерация на труда. И се допълва. Сега правителството се готви да гласува четвърти меморандум, като заплашва да премахне всички привилегии на наемните работници. Стачкуват служителите от градския транспорт. Фериботите остават по пристанищата заради протест на моряците. Авиодиспетчерите ще стачкуват от 11 до 15 часа, което ще доведе до промени в разписанията на полетите. Болниците и поликлиниките ще обслужват само спешните случаи. Журналистите изместиха напред своите протести, за да могат да отразяват демонстрациите в сряда и четвъртък. За днес са планирани две големи протестни шествия в Атина на площадите Етникис Антистатис и Клавмонтос. В четвъртък в парламента ще се обсъжда пакетът с новите мерки за икономии. За тогава са планирани нови протести.